това са тези, които пишат музиката, нали така? Те решили да правят следното нещо. Започнали да изнасят концерти в театър. В театрите може от всеки да ходи, нали? Бедни и богати всички. Ще кажеш в театър така. Че театрите сте ходи. Ходи се. Ходи се, да. Концертите тогава били толкова интересни, толкова забавни, че хората са радост ходили там, пляскали, тропали, дори когато имало място и танцували. То било, значи, да се ходи в театър по това време, да се включат тези концерти, било все едно да се гледа телевизия. Тя било, там можело да се обменят новини, правили се срещи. Ани Салиш било ли това? Нямаме така информация. Добре. Поне за момента. Добре. Но това, което също тогава се правило, когато има в почивките, когато концертите били много дълги, се раздавали наденички. Това са моите любими концерти, по-дългите, защото обичам наденички. Така е. Много. Значи аз преди малко стоя там и те гледам, ти казваш, ще свирим с един мой колега, изваждаш нещо. Е това. Да. Това не ми се е паднало от чоколадови яйца, да знаете. На такова прилича. Това се нарича пиколо тромпет. Използва се за барокова музика, преди се е писал за такива инструменти, по-манички. Колкото е по-малък един инструмент, толкова по-високо свири, както тубата видяхте преди малко свири ниско. Да. Тромпета, пиколото свири много високо. Сега следващия концерт, който ще свиря. Кой ще? Ще ти кажа кой ще бъде. Не бих искал да знам. Защо искаш да знаеш? Защото ми е интересно какво ще свириш за това малкото нещо. На това малкото нещо аз ще изсвиря Телеман. Концерт за тромпет. Телеман? За Телеман. Значи чува се, обаче според мен ти ще ни кажеш повече. Аз мога да ти кажа много неща за Телеман. Телеман е бил, казали са му, дете чудо в Германия. Немски композитор, защото е написал първата си опера още като е бил ученик. Тук има ли ученици? Вие писали ли сте опери? Значи да видях някой писал обаче. Моцарт, излез! Ти си за другата седмица. Така, сега ще свира неговия концерт за тромпет в Ре. В Ре? В Ре. Добре! Мерси!